здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Ще посетиме град Сапарева баня, където ще ви покажем географски помятия, исторически дадености и духовни ценности. Ще разговариме и с интересни хора. Днес се празнува празника на Света Богородица. Тя е закрилница на жените, семейството. Всички миряни са отправени към храмовете, за да запалят свещ за здраве. Благословен е нашият Бог, сега и винаги во веки веков. Титул на храма се казва дядо Алекс. Той човек имал две дъщери и един син. Един ден, когато неговите дъщери си играли на улицата, видяли една непозната жена, която влезла тук, къде било оброчище, с един голям каменен кръст. Влязла на оброчище жената, била забранена с кърпа на главата, сложила кърпата върху шипковия храст, който е бил до каменния кръст и си изляза към реда. Двете момичета взели кърпата, занесли на своята майка, бабана се казвала тя. Тя раздазала на две и ми направила кърпи. Сложили кърпите и ослепева. От него ден дядо Олег се започнал да сънува техния баща, но си насънул си една Ставородица и му казва, че трябва да строи храм на оброчищата. Той човек е беден, наистина беден, няма средства. И така дълго време тя сънища един ден решава да отиде да оре нивата си. Казва на своята съпруга баба Ана, аман от тия сънища. Отивам да оре нивата. Вечерта е било, през есента си е било това, защото есента са оряли нивите през дена, а през нощта, а вечерта са пускали воловете да пасат. Шосето, като минава в момента, Дупница Самоков, там имал нива човека, над шосето имаше една мудила, която не беше много голяма, там имал нива на нея, започнал да оре и искал две-три браздички и сложил на воловете сенце да ядат и той полегнал до оралото и същия сън. Събужда се и вижда пред него двама непознати младежи, които му казват, трябва да строиш храм на оброчищата. Ние сме винаги с теб. Няма къде да бягаш. Той започна да плаче човека, да се оправдава, че е беден, наистина, че е беден, няма средства. Те му казали, не се притеснявай, ела тук с нашата могила, те тук ще копаеш. Копае и намира един котел, селски, пълнен с жълтици. Връща се вкъщи, имал един чорбаджия, приятел в Самоков, тогава се бри към Самоковска духовна околия. Отива при него и му казва, какво е намерил, какво е сънувал, какво трябва да направи. През турско време трябвало да има разрешение от султана. Отишли те в Самоков при тамошния валия да го помоля да напише писмо до султана за строежна църква в Сапарево. Той не се съгласява и се връща в къща дядо Алексо и след 10 дни на дни му се явява на фон Ставородица и му казва, че ще смехчила, след стето на валията това ще получиш. Дали е давал подкуп, не мога да ви кажа, но отива и се съгласява валията. Пише писмо. Колко се бави фермана, не мога да ви кажа, но фермана е факт. И се казва в него да се построи храм в село Сапарево. Толкова лак и дълъг, толкова висок, толкова широк, който от моите правоверни се противи на строежа да бъде обезглавен. И започва строежа на храма. Майстор на храма е майстор Миленко от Радомирските села. Същия майстор Миленко е построил цялото южно крило на Рилския манастир. Е последно от него. За 3 години направена карабина от основите до покрива. След това около 12 години изографисвана и 66-та година, 2 години след построяването, започва да действа храма. 12 години след това направена камбанарията и така до днешния ден. Казвам се Йордан Казанева, собственик, управител на хотела. Хотел е направен от преди 5 години започнахме да работиме. Строи се няколко години. Това място си е наследство от баба ми, имаше стара къща. И децата решиха да кандидатстват по Европроект. В началото, след като кандидатствахме по Европроект, спечелихме субсидията, но тя не е достатъчна. Те ли дават средства 70%, общо взето с наши средства и с заем. Вече разгънатата площ е около 700 квадратни метра. Имаме приземен етаж, където е спа, релакс зоната, джакузи, сауна, загряващи столове. След това имаме 2 етажа по 5 стаи, общо 10. 3 типа стаи с голями тераси, стаи с по-малки тераси и без тераса.
тъй като има голям интерес. Когато го отворихме, тръгнахме веднага. И това ни накара да работим още повече, за да са доволни нашите клиенти. А всяка година започваха да идват все повече гости. Дори стигнахме до там да работим 90% за чужденци. Имаме ресторант, в който предлагаме храна, закуски. Имаме двор, който има барбекю. Ние предлагаме българска храна, мекици, пържени фили, баница. Желаещите са много да посетят нашия хотел. Правиме тимбилдинг, рождени дни, партита. На всички наши настоящи и бъдещи гости искам да отправя едно пожелание да се срещаме отново, да прекараме приятни емоции. Всеки е добре дошъл, знаят, че има празник. Не е много вода, ама може и да... Това е набелят. Така, има ли още? В колко часа станахте? В 4 часа. Колко животни сте направили? 20. Агнета. А казаните са 23. Очаквате ли много гости? Всичките са продадени. В него има месо и много зарзават. Ориз и това е. И подправки. Ако не опне, се знали, там и само отказава. Чекам на чичатата на чипа. Здравейте, Веска Джаджарова се казвам и съм управител на хотела от самото откриване. Април месец тази година, даже малко се забавихме. Целогодишно ще работим. Носи името 5 елемента, защото тези елементи са свързани един с друг и спомагат за духовното израстване на човек и за почивката, която ние му предоставяме. Самите 5 елемента са въздух, вода, огън, земя и пространство. И мисля, че тук в този район, в Сапарева баня, разполагаме точно с тези 5 елемента. Туристите, които идват в Сапарева баня, бяха забелязали самият строеж и се интересуваха страшно много за самият обект, който ще бъде построен и държаха пряка връзка с нас до самото отваряне. Така че си имахме готови клиенти още от преди да бъде отворен обекта. И след това с реклама, разбира се, с колективна работа с туроператори, вече постигаме голям успех от към туристи. Хотелът разполага с 80 двойни помещения, някои от тях са апартаменти, някои са студия, стандартни двойни стаи също има. Имаме ресторант на хотела с наименование Теджаз. В него протичат закуските и вечерите на блок маса, както и обядът, който е на свободна консумация за клиентите на хотела, както и за външни гости. Също така спа-центърът разполага с басейни, топила, с приключенски душ, сауни, парни бани. На закрито и на открито също имаме такива съоръжения. В близо до хотела има комплекс с минерална вода и басейни, които гостите на хотела също могат да използват. Не само минералната вода, която предразполагаме за тях да бъде използван, ние се стараем и други услуги да ползват. В момента изготвяме балнео процедури, които все още не са готови, но скоро ще бъдат готови и те с медицинско лице. Наслаждавайте се на страхотната почивка, която ви предоставя самият район. В близост има много забележителности. Визирам Овчарчинският водопад, което е в съседното село. Ресилският манастир, което е пък в следващото село. Също така Рилският манастир е в близост, не е толкова далече. Имаме манастирче Свети Стефан, което е в другата посока, но пак е близо и пак е на разположение на туристите.
Черквичката Свети Никола, която е на центъра на града, също хваща погледа, тя е реновирана. Добър ден, драги зрители! Казвам се Милен Колев, аз съм старши специалист търговия и туризъм. Вече близо 8 години се занимавам с тази дейност в община Спарева баня и мога да твърдя и да кажа, че нашата община през последните години се е много добре развила към посещаемост на туристи, като всяка година се откриват над 30 обекта, което означава, че търсенето се увеличава. Техните интереси са насочени предимно в минералната вода, защото тя е основното плело, което завърта този цикъл. Минералната вода е била позната още от дълбока древност. Ние като община развиваме тази дейност и през последните години са се развили повече от 25 обекта, които ползват минералната вода, така че туристите, които идват тук, да бъдат удовлетворени. През последните години участваме в много туристически борси. Участваме в София, Ваканция и Спа Експо, в Варна, в Велико Търново. Така че ние залагаме на много туристически пазари, предимно по-големите, които са в Германия, Англия, Румъния. Така че да може да привлечем туристи от цял свят. През последните години правим една статистика, да видим как и откъде идват най-много. Най-много идват от Германия, Русия и Англия. Като има представители и от другата част на света, идват от Япония, от Китай. Нашите погледи са насочени предимно в развитието на тази община. Сега в момента се строят много по-големи хотели, отколкото до момента. До този момент бяха предимно малки къщи за гости, които вече наброяват повече от 204 обекта. Сега започва строителството на по-големите обекти, така че да може да се предлагат и по-големи услуги. Ние като община сме развили няколко вида туризъм. Освен спа туризма, ние сме развили планинския туризъм, духовния туризъм, да удовлетворим всички желания на нашите ползватели. Невероятното съчетание при нас ни спомага до такава степен, че ние имаме освен минерална вода, имаме и планина. Така че имаме развити много туристически маршрути, които спомагат за развитието на този туристически продукт. Пожелая отново да се връщат при нас и да бъдат доволни. Град Спарева баня е древно селище, което е привлякло първите си обитатели по долината на река Струма с великолепните си условия за живот, богатите на дивеч места и изворната вода. Свидетелство за това е праисторическото селище в местността Кременик, където са открити много археологически находки, доказващи, че там животът не е прекъсван от ранния до късния неолит. Колко по-древен е един град, толкова повече легенди съществуват за неговото име. Най-старото известно име на града е Германея, останало от времето на траките и се свързва с намиращите се тук горещи минерални извори. Според езиковедите, Германея означава гореща вода. Други предполагат, че Герман е бил тракийски бог. Благословен Бог нас сега ни е присни во веки веков. Амин. Святи и Боже, святи и крепки, святи безсмертни помилуй нас, святи и Боже, святи и крепки. На Отца и Син и Святия Дух, Сина и Святия Дух, посвещава с Пробенца и Святина Вода в името. На Отца и Святия Дух, това е честен празник. Жените, така. Спарева баня се намира в югозападна България, непосредствено под северните склонове на величествената Рила планина. Разположена е на 750 метра над морска височина. Център е на община, която включва още 4 селища – селата Спарево, Овчарци, Ресилово и Паничище. Общата територия на общината е 180,8 квадратни километра с население около 9000 жители. Градът отстои на 75 км от столицата София, на 60 км от областния град Кюстендил, на около 27 км от град Самоков и само на 15 км от град Дупница. Общината обхваща част от северо-западния дял на Рила, южните склонове на Вирила,
и част от котловината на Горно поле. Климатът е преходно континентален. Лятото е хладно, а зимата мека. Духа планински бриз, който е твърде благоприятен за курорта от биоенергично гледище. Добре дошли! Казвам се Маргарита Чубанска и съм лекар в болницата от над 40 години. Централната сграда е построена от Горупсо, за да могат миньорите, които са в страната, да ползват сградата. Но понеже те са били много на брой, през 60-та година се построяват и страничните две сгради. След години Горупсо го подарява на Министерство на народно здраве и социални грижи. И от 2000-та година вече сме акционерно дружество. Приемаме болни от цялата страна по няколко начина. Единият начин е по клинична пътека. Разполагаме с три клинични пътеки за опорно-двигателен апарат, централна нервна система и периферна нервна система. За всичките е необходимо да идват с направление за хоспитализация или пред след лежане в болница, или с направление от GP-то. Приемаме също така и по програмата на НОИ за рехабилитация. По НОИ обаче има и с други заболявания, освен на централна нервна система, периферна нервна система, опорно-двигателен апарат, кожни заболявания. Водата много помага на дерматити, на дерматози и много различни кожни заболявания. Освен това, много често се лекува и стерилитет, защото една от процедурите ни е калолечение. И много голяма част от хората идват, освен заради прекрасните природни условия, заради водата, калта и другите процедури. Климатът е много приятен. Зимата по течението на места и струма идва мек въздух и е мека зимата. Нямаме такива тежки зими, а лятото е пък прохладно, не само от парка, и просто си е такъв климат. Умерено континентален. Целогодишно работиме в санаториума. Имаме си парно отопление, което го пускаме много рано, защото ние не ползваме разредена минерална вода. Ние охлаждаме със специални системи. Тази вода, чешмяната, която вече е затоплена, я използваме за отопление. Тя е някъде 70-80 градуса. А водата от гейзера при нас идва от 103 градуса, някъде към 90. Събираме я в резервуар и тогава я охлаждаме, за да може да има пълен лечебен ефект. Водата е хидрокарбонатно-сулфатно-натриева и точно поради тази причина помага на тези заболявания. Опорно-двигателен апарат, периферна нервна система. Също така, заради наличието на сулфхидрилни групи, много помага и на диабет, за полиневропатия и за самото сваляне на кръвната захар. Тя може и да се пие. Срещу сумата от 5 лева и 80 стотинки на ден за 7 дена, те получават безплатна храна, безплатно лечение, по 3, по 4, по 5 процедури, колкото прецени лекуващия лекар. Обаче голяма част от пациентите, които са с телкове над 71%, са освободени от потребител такса. Има си наредба на Националната здравноосигурителна каса за хората, които са освободени, и той е доста дълъг. Който виждате отсреща, са част от стените на стария град Германия, който е построен по византийско време и след това са продължили Римската империя да го използва. Германия значи гореща вода, обаче после започнали са да казват Германия и затова е сменено името Сапарева баня. И нашите гости могат да посетят и много параклиси, които са направени в тази обител тука, която е под покрова на Свети Иван Рилски. И никога не сме имали порои и градушки, защото явно Свети Иван Рилски, който си ходи по Рила, ни пази. Тук има много църкви, много параклиси, пациентите ги посещават. Има хубав манастир в едно съседно село Ресилово, женски манастир, той е много голям и много го посещават също и нашите пациенти. Тук има пътеки на здравето, които са под планината, за да няма, нали, такова тежко натоварване на пациентите, но те минават точно в Боровата гора, която е в най-ниската част, и се обикаля просто Сапарева баня и пак се връщат. От едната страна излизат, от другата се връщат, и особено за младите хора е много подходящо. Разбира се, за възрастните хора, които са с патерици, ние имаме много такива, с инвалидни колички. Имаме 57 декара двор, имаме и страхотен минерален басейн, който работи. Пациентите с НОИ използват безплатно външния минерален басейн, което е много привлекателно, защото той е прекрасен. Ами тук е един прекрасен
се на екип и ние се разбираме перфектно помежду си и се обслужват пациентите и за тях те не разбират, че примерно може да има недостиг на кадри. Аз смятам, че е по-важно човешкото отношение, това е на първо място и на второ място вече е апаратура, техника и процедури. Защото пациента трябва да има абсолютно доверие в лекара, още при самото посрещане да го успокои. Пациента очаква една подкрепа от медицинския персонал и изобщо от обслужващия персонал. И понеже може би тук е провинция, а персонала е прекрасен. We'll be right back.